Дали всеки човек, когато се ражда на земята, добива като божествен дар една градина на небето, а плодовете, които растат в нея, отразяват делата на стопанина ти? И нехаен ли е стопанинът, небесната му градина ще е покрита от дълбоки процепи, вплетени в мрежа като зейнали жадни гърла, а пък растенията в нея разкривени скелети, негодни за плод. Ала грижовен ли е стопанинът, пръста ще се рони като захар и ще ражда сочни плодове. Но ако ленивецът се преобрази, ако изтръгне бурените от градината си, ако признае греховете си пред Бог, започва ли живота си на чисто? Прости нашите духовни учени, събуди нашия ум от тежкия сън на леността, отвори устата ни и ги изпълни с хвала за Тебе, за да можем непоколебимо да Те възприемаме и постоянно във всичко и от всички прославяме Бог, беззначен Отец и единородният Твой Син и Светия Бог и животворящ Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Пътищата на Мария и Валентин се пресичат след като преживяват кошмарни тинейджърски години с употреба на дрога. Те са от онези спътници в живота, които преди да се венчаят, умили душите си, като се изповядали пред Бог. Отдавна не сме имали такава спокойна сутрин. С тази динамика. Те преди имаше такава динамика, но слава Богу, в момента, нали... Слава Богу, да. Много съм благодарен, че всичко е същото, но в С градация. положителната посока. Няма ги тъпите схеми, няма ги наркоманите по улиците. Има само хубави хора. Да. Да. Как въобще се стигна до там? Мисля си колко малко съм оценявал всичко хубаво в живота. На 14. Пушихме. И тогава влезнах в някакво друго измерение. Просто смях се, виждах някакви неща. Може би наистина значително се промених. В който момент може би не осъзнавах, че губя някаква част от себе си в тази нова реалност. На 16 се изнесох на квартира. Не съм спирал да употребявам през цялото време. Спал съм по улиците, ама не защото нямал съм къде да отида, а защото не съм могъл да се прибера. Един път бях доста неадекватен и карах колело без ръце. И по едно време излезна бордюр. И завъртя се кормилото и волана се завъртя и ми се удари в гърдите. В следващия момент бях на земята и не можех да дишам. Спря на момче, взе ми вода, помогна ми да стана. Аз му казах, че нямам нужда от помощ, че ще се оправя. Видимо не беше така въобще. Майка ми, аз се обадих да дойде да ме вземе, да отидем до спешното. И първо минахме през токсикологията. Отношението, което тя получи, там никак не се отрази добре, когато я попитаха сина ви употребява ли наркотици. И тя каза да, какво правите, когато знаете? И това е един от моментите, в които се е почувствала така безпомощна, че не знае какво да направи в такъв момент. Една майка в Гърция също е безпомощна. На горбете, за да закърпва финансово живота на сина си, който от 14 годишен се друса, а вече е мъж на 37. Аз съм от Враца и работя тук в Солун в таверна. На 63 години съм и въпреки всичко съм принудена да работя, защото изпаднах в икономически шок. Синът ми е зависим. Започнах да пуша марихуана, след това мина на твърд наркотик
За да си набави средства, започна да продава малки неща от вкъщи. След това започна по-едри, докато се стигне и за имущество. Именно заради това съм сега тук, за да изплащаме дългове, за да запазим нещо от това, което е оцеляло. Странното е, че си мисля, че съм нормален. Мисля си, че имам супер сили. Мисля си, че съм си много добре. Дори прибирал съм се в такива състояния и казвам на майка ми, че е много готино, примерно, ако умра от наркотици. И го казвам и си вярвам, нали, така, че е класно, така. И тя тогава се оплаши. Какво й говоря? Обвиняваше се. Заради моментите, примерно, в които вместо да, когато не е била до мен в тинейджърските години, аз съм търсил своята идентичност навън. Баща ми, защото доста време отсъстваше и ролята на бащинска фигура в семейството се усещала тази празнота. Но това е като един такъв фактор, който не е достатъчен, за да се развие зависимост. Тя гледаше сестра ми. Тя се роди, когато бях на 13. И тя отчита, че тогава се обръща повече внимание на нея. Причината беше, че намерих среда, в която бях излъган, че това нещо е готино. Тина ми работи 2 години при един човек, който дресираше, правеше тренировка на кучета за пазачи и други неща. Това беше в чужбина. Направи ми голямо впечатление това, че човека не го прие с предубеждение. Шефа му беше много доволен, пътуваше извън страната, оставаше го сам, имаше клиенти, събираше парите от клиентите, така го хваляше, че е много честен. Точно това и на мен ми даде някаква надежда. След 2 години и сина ми може би сметна, че е готов вече, за да излезе. Обаче излизайки отново започва. Той е много трудолюбиво момче. Винаги са били много доволни, но в крайна сметка той ни издържа. Работи периодически, остане без работа, аз трябва отново. Не само, че трябва да изплащам дългове, но трябва и да му помагам. Сега не знам дали правя добро или зло пак в този случай и не знам дали да се обвинявам или не. Винаги съм се питала. Какво ще стане, ако не му дам пари сега? Няма подслон, няма храна. Ами ако отиде да краде, да не посегне на някого, все пак това си предпоставка за престъпление, защото когато един зависим е в такова състояние, той е способен на всичко. Приятелка? Да, имах. Водеше ме на места, в които се произвеждат метамфетамини, приготвачи. И съм седял и сме пушили креки, сме друсали с дни на такива места. Къде да ме заведе? Тя ме научи да пуша пико. Заради нея изядох много бой. Разбрах, че ходеше там с един. Излезнах от себе си. Тръгнах да правя някакви глупости. Бях се надрусал с кокаин, амфетамини, какви ли не стимуланти. И на всичкото отгоре издрусах 2 блистера Ксанакс. И това беше един животозастрашаващ момент, защото се получава някакъв глич на организма. Щях да умра, ако майка ми... Тогава аз не живях с нея, но тя някакъв божи промисъл е усетила, че нещо се случва с мен и пропътува 10 км, за да дойде до вкъщи и да ми даде вода. Защото явно това съм имал нужда в момента. Губят ми се някакви спомени, но криво е било разбирането за любов, когато е имало наркотици. Как мога да дам любов на някой, когато не обичам себе си?
Била съм свидетел, когато се е мъчил и се е старал да бъде чист, обаче мъките са страхотни. Казвал ми е, идва ми да се самоубия. Такава омраза имат всички хора със зависимост. Това е 100%, че се мразят и то никой не ги мрази толкова, колкото те се мразят. И в случая толкова трябва да се мразиш, че ти да живееш с целта да се самоунищожиш. Такава нелюбов. Трябва първо да се стигне до приемането на себе си, а не омраза към себе си и да разбереш, че ти не си по-различен от нас. И че твоя избор е и ако искаш да живееш. А не само смъртта е избор. Зависимият е като разгневен стопанин на подарената му от Бога градина. В яростта си сам дълбае дупки върху нея, рие, опустошава я. Как се четат човешките дела? Всеки хвърлен камък грях ли е? След като гневът е преминал като електрическа вълна, запълват ли се зейналите ями? Как духът се връща в тялото? Един от честите ми начини за инвестиция беше да отида на парти, да се забавлявам, защото ще се запозная с много хора и ще изкарвам после пари. Самото ми присъствие се усещаше, че аз съм човека. Нали, ходех с хора, бандити, те всичките с маски, с пистолети. Просто беше така, все едно ме пазят мене, нали? И аз още се чувствам повече. В реалността беше, че сме просто някакви наркомани. И един от хората, с които ходехме и ми беше така гръб, в момента мисля, че чака до животна присъда. Когато му трябват пари, е много така изобретателен. Обажда ми се сина ми, че ще се жениш и му трябват пари за сватбено пътешествие и за пръстен. Да го стимулирам, да изкажа така да покажа някаква вяра в него. Доста голяма сума тогава похарчих за неговото сватбено пътешествие и за пръстена. Това беше някъде около Нова година. И момичето, с което живееше, ми се обажда и казва: аз съм сама. С една дума всичките тези 10 000 лева, които аз бях дала, бяха отишли в казино. След като за пореден път затъва в заеми заради провалени наркосхеми, Валентин се договаря с баба си да покрие дълговете му, а в замяна той да замине на лечение за 2 месеца в православната терапевтична общност за зависими отвори очи във Варна. Посрещнаха ме с много любов. Няма да забравя отец Георги как като ме видя. Аз тогава бях на 2-3 ден не спал след парти. С една усмивка почувствах една топлина, въпреки студенината, в която се намирах. Пристигнах като повечето хора в насипно състояние, както физически, така и психически. Той се дойде като масово в момента е нова вълна на употреба, те наречената полиупотреба. Абсолютно всичко се употребява. Зависи къде започнеш, купона и с какво, но няма гаранция с какво ще завършиш. За съжаление, и той не правеше разлика от този модел. Той винаги търсеше слабите места, билото на екипа, на хората и влизаше в конфликт, много иронизира, особено тези, които се поддават. Създавах им много проблеми. Имаше един случай с едно момче. С него хич не се харесвахме. Той беше как да го опиша? Стриктен. И всеки път ми правеше забележки, че нещо не правя. Пред храма се сбихме, защото излезнах преди края на службата. Там ни разтърваха, но след това в къщата ни сложиха в изолация на една маса. В изолация ще рече в емоционален контракт да нямаме право да комуникираме. И той ми се смееше. Аз му казах: какво ми се хилиш, бе, олигофрен? И той в същия момент ми скочи. Той ме захапа за бузата. И не пускаше.
като питбул. И отидох в спешното. И просто видях как всички хора ги е грижа за мен. Защото бях потърпежил в ситуацията. Благодарение на тази ситуация. Просто Бог така ги нареди нещата, че ако това не беше се случило, ако този белег на лицето ми го нямам, нямаше да остана в програмата. Той знае, че много го обичам. Много му се кефа, обаче си има правила. Че правилата са и над любовта. Защо? Защото любовта може да е безмерна. Няма мяра, в която да те обичам. Но има граници, не е безгранична. Затова и сам Бог слага 10 граници. Къде извън тези граници вече не е любов. В лъжата няма как да има любов. В кражбата няма как да има. Това беше основното, което трябва да промени. Тези граници, когато ги освоиш, ти стоиш точно в рамките на любовта. И тогава вече ти можеш да владееш много неща, които преди не си умел. Не е важно колко си чел, колко опит имаш, най-важно е да обърнеш внимание на един човек. Това има и терапевтичен ефект да почувства, че на някой им пука за него. При тинейджерите това има огромен ефект, защото много случаите има деца идват, при които те не усещат, че на родителите им пука за тях. Това е много тъжно. Да си близък с децата си е изключително важно, особено при тинейджерите. Ако те не чувстват близостта на родителите си, те остават сами в едно море, което бушува от хормони и в един свят, който е застрашаващ. За един миг може да се пренесеш в миналото, в оная нацепена като си съхнали вени градина. Животът вече изглежда като ритнато тук оттам, а пък старите места като блато, в което можеш само да се киснеш. Гледаш някогашните пътища с други очи, усеяни с завои, остри, опасни, и вместо небе отгоре ти са надвиснали скали. Но излезеш ли от кошмарния участък, отбиваш в страни, за да се ориентираш, да се очистиш от мръсното и като намериш сили, да посочиш пътя на други закъсали, които също търсят светлината. Обичам те, чао. Това, което виждам е един път, който всеки започва живота си от начало. И понякога мога да знам какво е най-доброто за човека, но той самия, ако не го осъзнае, много трудно би достигнал до него. И това е истинското предизвикателство на терапевта, да въоръжи този, който води битката, но не може да я води вместо него. Основният инструмент на зависимия е лъжата. Така че това е едно от обичайните неща. Но най-тежките последици са последиците от лъжата, която си направил спрямо самия теб. За да можеш да убедиш всички други, ти трябва първо сам да излъжеш себе си и да убедиш себе си. Спада възрастовата граница. Особено вече почват да рекламират енергийни напитки под формата на прахообразно вещество, което се шмърка съвсем легално. И това вече е модерно сред тинейджерите. Модерно е да се шофира и да се дишат балони в дискотеката също. Модерно е да все по-извратени и извратени неща са модерни. Обикновено при началото на употребата човек остава емоционално на същата възраст, на която е започнал. Развитието спира. Нашата задача е да го върнем към това развитие, да може да възстанови изгубеното. Да възстанови изгубените уроци от живота.
То е голямо удовлетворение да видиш как си върнал някой към живота. В самия център там виждам и как връщаме хора в живота. Промяната започва там, където истинското покаяние среща волята за нов и чист живот. Пред гносотията на стария такъв. Обручава се Божият раб Валентин с Божията рабиня Мария в името на Отца и Сина и Светия Дух. Още веднъж слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух. Съчетай раба си Валентин с рабинята си Мария, защото от Тебе съчетават мъж и жена, съедини ги в Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай, горе и человека, Господ имя Ему. Те имаха възможност много ясна и трудности, които преодоляха заедно, преди това да пристъпят към Светото таинство венчание, което беше изключително важно. Мисля, че важното е човека да му покажеш пътя към свободата, а дали той ще избере вярата, това е виж пилотаж. Не е целта на програмата аз да направя православен християнин. Ако ти го избереш, окей. Важното е да се научиш да живееш свободен. Така че, слава Богу, те и в това отношение, тъй като аз съм изповедник и на двамата, се умяха да положат много усилия, които съвременните хора не полагат. И в изповедта става това оздравяване, като това е един общ процес от самото влизане в църквата, както на тях в центъра, до излизането е един процес, който се нарича метаноя или преобразяване. Мен ме крепи надеждата, че сина ми ще преодолее тази зависимост. Имам надежда, защото виждам и у него така желанието да се възвърне към нормален живот. Надявам се, че и той като всички други ще създаде семейство, че ще има добри приятели около него. Дай Боже! Днес беше уморителен ден. Имаше няколко кризи, един опит за бягство, но нещата се овладяха. Слава Богу, успяхме да го върнем момчето. Всичко е наред с него. Имаше нужда от малко подкрепа. Имаше нужда от медикаменти, понеже беше ден на прием и вероятно му е било в повече всичко. Цялата работа от кристалите, които е употребявал и в момента се изявяват в някакви паранои. Искаше да се чуе с близките, но ние в същото време искахме да намерим подходящи лекарства. Като се чуе с психиатъра, като приготвя хапчето, беше прескочил оградата. Но всичко е наред, кротна се. Всичко е наред вече.
Чакаме един прекрасен човек вкъщи. Нямам търпение да го видя. Да му отделя вниманието си, обичта си. И да споделим една хубава вечер заедно. Не ми трябва повече. На мястото на тръна израства красив цвят. Вместо да пропадаш в ями, стъпваш смело, дори вдигаш падналите. Чудо е! Хем си стъпил здраво на земята, хем усещаш, че летиш, ама наистина. Сякаш разперваш свободно криле и не търсиш друго измерение, защото и в реалността има висини. Много хубаво изглеждат, Мило. Благодаря. В името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. Ядат бедните ще се наситат, ще възхвалят Господа, които го търсят, ще бъдат жив в сърцата им веки веков, амин. Точно как ви обичам. Прекрасна си. Иначе? Как ти мина този ден? Моят също беше динамичен. Да. Беше уморителен ден, мисля, че е време за почивка. Да. Да се подготвим за едния ден. Да благодарим. Също толкова динамичен. Да. В името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Боже, начин си с Твоите земни блага. И лишават небесно царство, амин.